Здравейте, моето име е Dream Shizu и добре дошли на моят туториал за зомби спаунери. Или как да си направим зомби ферма, от която може да използваме като добър източник за experience или за rotten flesh. Както и няколко други дропа, които падат от зомбитата. Първото нещо, което ви трябва за да си направите зомби ферма, е да намерите зомби спаунер, което представлява тази клетка с това малко въртящо се между пламъчетата за зомби. То може да бъде намерено в дънджън, като дънджените представляват този кобалтов куб, който отвътре е кух и в неговата среда се намира зомби спаунър. Те могат да бъдат генерирани на всяко един байъм, независимо какъв е той, на което и да е ниво под земята. Като в Майнкрафт под земята се разбира под ниво Y63. Нивото може да проверите като натиснете F3 и това е второто число на реда, където пише X, Y, Z. Така, бъдете готови, че в момента, в който намерите този кобалтов куб с малко моси кобалстоун около него и го пробиете, вътре най-вероятно ще има голяма много зомбита, които трябва да убиете. Имайте предвид, че докато ги убивате и докато сте в линията и в зоната, в която зомбитата се генерират, те ще продължат да се появяват нови и нови зомбита. За да спреме появявата на нови и нови зомбита, трябва да осветиме мястото. Защото условието, в което се появяват зомбитата, е първо да имат свободно квадратче, на което да се появят, и второ, нивото на осветеност да бъде под 7. Също така, в дънджените ще има и два честа, които ще имат различни предмети, които може да вземете. Имайте предвид, че не е задължително в дънджена да има честове, може да бъдат генерирани без честове. Включително има и много малък шанс да бъдат генерирани и без зомби спаунър. Така. Около зомби спаунъра е зоната, в която ще се генерират зомбитата, представлява ето това очертание, което съм направил. Вътре, в този паралелепипед, ще бъдат появявани зомбитата. Обикновено паралелепипедът е малко по-голям от размера на дънджена, който най-често е 5 на 5 на 4 свободно пространство вътре. Зомбитата ще бъдат генерирани в свободно пространство от 9 на 9 на 4 квадратчета височина. Трябва да се има в предвид, че играча активира зомби спаунъра само ако е на 16 квадратчета радиус от него. Или, за да се визуализира по-лесно, това е ето този кръг, който съм начертал. Но вместо да се опитвате да помните или да се чудите колко подяволите са 16 квадратчета от зомби спаунъра, много лесен трик е просто да наблюдявате зомби спаунъра. В момента, в който той е активен, в него ще има пламъчета и зомбито вътре ще започне да се върти. Минали обаче зад кръгчето, виждате, че пламъчетата изчезват и зомбито спира да седи на едно място. Ако сте по-далече от 16 квадратчета, зомби спаунъра няма да спаунва с зомбита. Естествено, ако той е осветен. И затова, понеже нашия зомби спаунър ще бъде намерен под земята, първото нещо, което направите след като осветите зомби спаунъра, е да изкопаете стая, която да бъде висока 1, 2, 3, 4, 5, 6 купчета, като над зомби спаунъра има 2 купчета височина, а отдолу под него има 3. Като разстоянието към стените трябва да бъде 1, 2, 3, 4 квадратчета. Така ще максимализираме площа, която обема по-скоро, който ни е необходим за максималния брой зомбита да се появат. След като изкопаете такава стая с тези размери, ще направим една дупка в средата, в която ще поставим една табелка. Табелката ще служи да спира водата, която ще поставим в четирите ъгъла на стаята. Идеята на водата е, че когато се появят зомбита, тя бавно, но сигурно ще ги избута в центъра, където е тази дупка, и те ще паднат долу, където ще започнем да правим нашия механизъм за тяхното събиране. Механизъмът за тяхното събиране ще бъде пак изграден с помощта на вода.
като направим малко тунелче, което да изведе зомбитата извън на радиуса на клетката, която сме построили. За да продължим да бутаме зомбитата, след като веднъж ще паднат във водата, ще използваме пак вода, която да ги отдалечи на или да ги избута от спаунера по този начин. И така, след като вече сме си направили нашето тунелче, което да отвежда зомбитата извън очертанията на нашата стая, вече може да направим килийката, с която да ги убиваме. Затова просто ще издълбаваме едно надолу. Ще го затвориме. Ще направим таванче. И добавим още едно надолу. И ще поставим една плоча. И сега, когато зомбитата се появат и стигнат до това квадратче, ние с помощта на един най-обикновен меч ще може да ги убиваме. И това е най-лесният начин, по който може да си направим нашата зомби ферма. Но това не означава, че това е най-ефективният начин, по който може да си направим нашата зомби ферма. Затова ще направим нещо друго. Тук, точно където свършва водата, поставяме парче лед. В най-добрия случай може да е тъмен лед, но и обикновен лед ще свърши работа. Пък дори да не е лед, ами да е най-обикновен блок, честно казано, пак ще работи. След това, след леда, ще поставиме парче soul sand. И ще затвориме всичко. Ето така. Където е леда, ще направим една колонка от табелки. А където е soul sand, ще направим една колонка от вода. Важно е на всяко едно от блокчетата да имаме източник на вода. И дали е източник на вода, ще разпознаете по това дали се образуват мехурчета. По този начин ще направим един воден асансьор нагоре, който да изпраща нашите зомбита на високо. Асансьора ще го направим 21 блокчета високо. И така, изкопахме 21 етажа нагоре, като на първото блокче, непосредствено след зомби спаунера, поставихме табелки, а на второто поставяме източници с вода. Тъй като вие ще сте най-вероятно под земята, това за вас ще означава, че трябва да изкопаете всичко това. Така. Нека да оправим времето само да бъде пак ден и пак да е хубаво и слънчево. След като направим асансьора надолу, нагоре, ще направим дупка, в която зомбитата да падат.
Даже ще направим още такова, за да се вижда какво се случва вътре. Така, на дъното на нашия асансьор ще поставим чест и в честа към него с натискане на Shift сложим хопър. За да сте сигурни, че хопър отива към Shift-а, ето тази малка част от него трябва да сочи към честа. Тук отпред, на последното стъкълце, ще сложим един слаб, за да като паднат беби зомбитата, да не могат да излезнат и да ни нападнат. Сега остана едно последно нещо да бъде направено. И то е тук горе, да поставим тези три табелки. Една над дупката, където зомбитата ще паднат, една над асансьора и още една над останалите табелки. Над останалите табелки на блокчето ще поставим източник на вода. И така ще се получи това течение, което ще ги бута в дупката, за да паднат. Трябва да направим таван, но тъй като вие най-вероятно ще работите под земята, ще си го имате и ще си го изкопаете. И с това нашата зомби ферма работи. Остана едно последно нещо. И то е да се махнат торчовете или факлите от зомби спаунера, за да започнем да го активираме. Но понеже това може да бъде леко опасно, може да направим още нещо, което да улесни нашия живот. Стига да разбираме малко от Redstone. И то е следното. Ще направим една периферия около зомби спаунера с блокове. Ето така. Сега, в средата на нашата стена, ето тук, ще поставим Redstone Lamp на всяка една от стените. Пред всеки един Redstone Lamp ще поставим едно блокче. И след това, по тази периферия, която направихме, ще поставим Redstone Dust. Така, понеже разстоянието ще бъде над 15 блокчета, когато запуснеме нашия Redstone Dust, информацията или сигнала може да не достигне, за да обиколи целия периметър. Затова ще ни трябват репитери, които да поставим преди нашите блокчета. Вече сега, като направим пълната обиколка, ще видите как целият Redstone започва да свети.
Щом светнат лампитарите, това означава, че сигнала стига до тях и е напълно достатъчен да активира лампите, които току-що поставихте. Нали така? Да, лампата свети. Ето по този начин вече имаме източник на светлина, различен от факлите. И като влезем вътре и премахнем всички факли, зомбитата няма да се спълнат. Те ще се спълнат чак когато излеземе, ако сме да излезем, развия се, и дръпнем тази ръчка. И с това, с помощта на тази ръчка, може да пускаме и да спираме зомби спаунера. Когато го пуснем, не би трябвало да има редстоун сигнал, който да минава и да пуска лампите. Сега тук вътре е тъмно и би трябвало да започнем да се появяват зомбите. Затова набързо ще хвана един меч. Ще мина в Normal Mode и ще влезна в Survival. И съвсем скоро би трябвало да започнат отгоре да падат зомбите. Оп, ето го нашия първи и втори зомбон. И така, само с един, не много два удара и с малко притеснение от този слайм. Акси слайм. Зомбитата вече започват да идват и нашата ферма работи. А всички неща, които падат, с помощта на този хопър ще отиват в този чест. И това е. Работи. Обръщам внимание, че този туториал работи на 1.13, защото използвам новите водни механики, които предоставя последният апдейт. Ако имате още въпроси или желаете да бъдат направени други туториали, може да ми пишете в коментарите и напред ще направя нови видеа. Благодаря ви, че гледахте. Ако харесахте видеото, може да натиснете лайк бътъна, да се субскрайбнете, ако искате да виждате още от мен. И ви пожелавам лек ден. Чао! Слайм! О, чудесно завърши.